Мисля, че 2026 е година за по-големи мечти, по-големи цели, повече себеуважение и грижа за себе си. Постоянно чуваме ограничаващите вярвания на другите. Бъди реалист, не ти отива да правиш това или онова, не си достатъчно млада, няма да успееш. Няма да успея спрямо кой? Не мога спрямо кой? Спрямо човека, който вечно се спира и никога не се е опитал да реализира мечтите си. Не позволявай на хора, които нямат мечти или никога не са ги следвали, да ти казват как да живееш. Не се ограничавай, не се премерявай, заради това, че хората около теб го правят. Има хора с подобни на твоите мечти. Има хора, които вече са успели или работят в тази посока. И вярвай ми, когато ги срещнеш, те ще те подкрепят и ще ти вдъхнат кораж, че можеш. Но до тогава вярвай на вътрешния си глас и не се отказвай, защото ти можеш. Ние можем.